Твоя ден продължава. Евелина Славкова от Тренд и доцент Милен Любенов са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте, добре заварили. Започнахме да си говорим за всичко това, което наблюдаваме, което излиза като информация и от секционните избирателни комисии, и от видеонаблюдението. Не е розова картината. Същевременно се заговорихме и за това дали могат да се правят изобщо прогнози социологически за неделния ден, в който ден и в София, и в други населени места всъщност ще има балотаж. Давам думата на Евелина Славкова. Кажете ни, толкова ли ще бъде непредвидима битката за София? Със сигурност ще бъде много непредвидима. Забележете, че и в това студио сме имали възможност да коментираме. Нямахме дори възможности в началото да посочим кой ще бъде втори. Така че смятам, че общо взето това, което ще наблюдавам в неделя, е изключително оспорвана. Да не използвам по-тежки епитети като кървава битка. Най-малкото, защото е трудно да се прецени. Вчера видяхме част от развитието на ситуацията с изказването на Бойко Борисов. Очаквахме да видим ГЕРБ каква позиция ще вземат в това отношение. Въпросът е, ще излязат ли ГЕРБ, каква част ще излязат, ще подкрепят ли при сърце Ваня, ще приемат ли този призив. Тя е по-близка до тях, отколкото Терзиев със сигурност. Какво ще направят Възрежно? Тоест тези електорати, които вече нямат кандидати на балотажа, по какъв начин ще реагират? Забележете нещо друго, тъй като вече имаме и по-официална информация. Изключително ниска избирателна активност, 36% според данни на ЦИК. Тоест много хора не излязоха да гласуват. Дали са разочаровани от сглобката, не излязоха да гласуват, защото не привидяха нито един кандидат от тези, които се явяваха. Дали причините могат да бъдат много. Тоест и тази ниска избирателна активност, която се очаква в неделя, също ще направи още по-трудна прогнозата за това, кой всъщност може да посочим, че има по-големи шанси. Въпреки, разбира се, да предимството на Терзиев видно е от официалните данни. Да прибавим и политологичния анализ от гледна точка на политическата подкрепа, партийна, хайде така да кажа, партийната подкрепа. Да очакваме ли изненади, защото Борисов не беше особено ясен, така да го кажа, в изявлението си вчера, макар и да наклони везната към Ваня Григорова, но имаше изречение хората да гласуват по съвест. Доста непредсказуем е този балотаж поради няколко причини. Сега на първо място мисля, че около това се обединяват повечето колеги, че избирателната активност ще бъде по-ниска на балотажа, отколкото на първия тур. И причината за това е, че мотивацията на избирателите, чието кандидати са подкрепили на втори тур и които са отпаднали, по-скоро могат да се въздържат и да не отидат до урните. И тук е въпросът какво ще сработи. Дали протестния вод, желанието да се гласува срещу кандидата на управляващата партия, или ще заработят някакви други механизми, свързани с подкрепа около Терзиев и обединение срещу левия кандидат. Колкото до позицията на ГЕРБ и електората на ГЕРБ, тяхното поведение в балотажа, според мен това ще бъде ключово, защото така или иначе мнозинството от избирателите на ГЕРБ, които са подкрепили Хекимян на първия тур, ще отидат до урните, тъй като има много балотажи, в които техните кандидати ще участват срещу кандидатите на промяната. И тук има един много тънък психологически момент, който можем да обясним с понятието когнитивен дисонанс. От една страна, избирателя на ГЕРБ ще гласува за своя районен кмет срещу кандидата за промяната. И от друга страна, той трябва да избира между кандидата на промяната и Ваня Григорова. Тоест тук има едно вътрешно противоречие, което според мен ще се окаже ключово в крайна сметка кое ще натежи, защото със сигурност ще има избиратели, които ще подкрепят Терзиев, такива, които ще подкрепят Григорова от избирателите на ГЕРБ. Но в какво съотношение ще бъде това, според мен не е ясно. Преднината на Терзиев е около 38 000 гласа. Това не е малка преднина на фона на избирателната активност. Според мен, в крайна сметка, кмета на София на балотажа ще бъде избран с около 160 000 гласа
вероятно. Това означава, че Ваня Григорова трябва да удвои своя резултат, за да победи на този балотаж. Така че това е един много голям прилив на гласове, който може да дойде при някаква свръхмобилизация, протестен вот. От една страна част от избирателите на ГЕРБ да я подкрепят, от друга страна избиратели на Възраждане, не има такъв народ, но и да се привлекат някакви допълнителни избиратели, които не са гласували на първи тур. Да, в този контекст е следващия ми въпрос, защото Евелина каза в началото, че ще кървава буквално битката. Доколко е възможно наистина толкова да се стопи разликата между Терзиев и Григорова, за да наречем наистина кървава битка? 38 000 гласа преднина, казва доцент Любенов. Същевременно пък госпожа Григорова трябва да си удвои буквално по изчисления резултата. Спецификата на втория тур, че са само двама кандидати, т.е. хората нямат особен избор и няма къде да се разпиляват много гласове, така че 38 000 е трудно, но непреодолимо. А нека да припомним 2019 година, когато имахме също общо взето сходна ситуация. В контекста на това, което казахте, историята се повтаря. Демократичната общност също бяха в дисонанс 2019, отивайки да гласуват за районни кметове за техни кандидати. В същото време пускаха бюлетина за Майя Манова, така че просто актьорите са други в този сценарий, който разпределя по друг начин на ролите сега. Непреодолимо, връщайки се към въпроса ви, тези 37 000, но тепърва, и съм много съгласна с това, което от доцент Любенов беше казано, вотът се измести. Вече не да подкрепим нашия, вашия, вече да сме за или да сме против. Това усещане, смятам, че мнозина анализатори сме го коментирали още в преди първи тук. Между другото, добавя се и геополитиката на местно ниво. И геополитиката, виждаме как се изостри кампания. Партии, които вземат една или друга позиция. Това е стратегия, която мобилизира. И припомням, разликата между Фандъкова и между Майя Манова 2019 година беше изключително малка. Тоест, преодолими са тези гласове. Въпросът е какво ще наделее. Дали ще наделее за този или ще наделее против този. Тоест, колко хора ще се обединят против Терзиев или просто повече ще бъдат тези, които ще кажат за. Затова казвам, че е много трудно каквато и да било прогноза да бъде направена в това отношение в София. Но немалко хора ще излязат да гласуват, защото ще върнат машините, нали? Това по някакъв начин ще бъде допълнителен стимул. Не е сигурно. Очакваме, нали? Надявам се да се случат нещата, както трябва. Но трябва сега да се изпълнят редица дейности, които да се верифицират или там, както машините. Надявам се този път в срок, а не в последния момент. И другото нещо, което е ключово, че има много балотажи на районни кметове в София. Само двама реално са избрани на първи тур. Тоест, има и още една вторична битка, която ще действа, освен битката за кмет, нали, на общината. Така че това също ще мобилизира някаква част от хората. Няма съвсем да кажеш, ами няма да изляза да гласувам. Много кандидати за кметове райони на ГЕРБ са на балотажи. Така че това много трудно е да преценим какво точно ще се случи. Аз смятам, че и тази вакансия, освен, разбира се, машините, които оказаха със сигурност влияние, те мобилизираха Продължаваме промяната Демократична България. Тази ситуация с машините изигра много ключова роля за тях. И казвам само един пример. Позволете ми, извинявайте, че изместих темата. Ние сме правили много сондажи в други общини, не само в София. Там кандидати на Продължаваме промяната Демократична България бяха с много по-ниски резултати. Давам няколко примера. В Благоевград почти не се очакваше, че Байкушев ще отиде на втори тур. В Смолян Камбарев, който дори не живее в Смолян, има много добър резултат. Не отива на балотаж, но има много добър резултат. Във Варна Благо Коцев също много добър резултат направи срещу Порник. И тази мобилизация се видя благодарение в голяма степен и отива на балотаж, се видя благодарение на машините. Така че ще видим дали тази мобилизация в полза на Продължаваме промяната, дали ще се види в неделя, което също е ключов въпрос за това какви резултати може да очакваме. Доцент Любенов.
Да, абсолютно. Това изигра роля на този Костин Брод 2, вече наречен в публичното пространство от петък, за известна мобилизация, особено в средите на Продължаваме промяната и Демократична България. Но ако погледнем числата на национално ниво, ще видим, че при тях има значим отлив в сравнение с изборите от месец април. И това най-вероятно се дължи на разочарованието на част от хората, които ги подкрепиха през април на парламентарните избори, от това участие в сглобката. Защото ако погледнем, например, изборите в Пловдив, там е много нисък резултат. 17 000 гласа получи кандидат кмета на ППДБ. А в София също резултата на Терзиев е около 118-119 хиляди гласа. Това е горе-долу с 70 хиляди гласа по-ниско от резултата през април. Така че ние, когато анализираме ситуацията, да, местните избори сега са фокуса, важни са, но трябва да погледнем и картината на национално ниво и се вижда свиване при всички партии. ГЕРБ в сравнение с парламентарните избори през април месец са изгубили 100 000 гласа. Докато Продължаваме промяната, Демократична България са загубили над 40% от гласовете. Така че това е една много голяма маса от избиратели, които по принцип гласуват волатилно. Особено тези, които дават подкрепата си за нови партии. Така че поне генерално в средносрочен план по отношение на партийната система в България, аз очаквам много промени да видим в близките години, защото толкова ниска активност и толкова не гласуващи, а виждаме, че отиват дурните и казват не подкрепям никого. Т.е. вижда се желание да се гласува, но не се вижда алтернативен кандидат или подходящ кандидат. Така че много отворена продължава да бъде българската партийна система, да бъде слабо институционализирана, което е предпоставка за продължаваща политическа нестабилност в страната. А какво можем да кажем за недействителните гласове, за недействителния вот? Оказва се, че в някои места можем да поставим под въпрос и легитимността на общинските съвети с тези до 30% на места недействителни бюлетини. Ето тук липсата на машината смятам, че доведе и до тези резултати. Вижда се, че основно недействителните бюлетини са при общинските съвети. Разбира се, извън тези ситуации, част от които станаха публично достояние, кой къде е драснал, направил, нали, такива ситуации със сигурност оказват влияние, но не за целият този огромен брой недействителни бюлетини. Просто хората се объркват на хартия с преференция и с партия. Или слагат преференция, забравят да сложат партия. А повечето случаи това е резултата. Това с машината няма как да се получи. И за това, както 2019 с 0,5% има повишаване на недействителните бюлетини от 2019 година, и това се дължи в голяма степен на преференциите. И то не е особено изненада, защото представете си, примерно в София, ти отиваш и взимаш една бюлетина за кмет. Немалко кандидати имаше. Взимаш бюлетин за общински съветници, огромен чаршав от имена, преференции и така нататък. Взимаш за районен кмет, взимаш примерно за кмет на кметство, там част от хората в София имаха 4 бюлетини, с които гласува. Тоест, това, в същото време ти се чувстваш пресиран, не в негативния смисъл, зад паравана, защото трябва да бързаш, идват други хора, нали, не можеш да стоиш много време, да разсъждаваш, да мислиш, да гледаш. Така че това води до тези резултати, плюс, разбира се, допълнителните секционни избирателни комисии, които решават да коригират, да направят за бай, за нашия човек и така нататък. Но те не могат да доведат до 15%. Нали, просто това е много трудно. Те първа. И се вижда, прощавайте. Да. Но тъй като споменах машините, последно изречение в този контекст. В неделя ще бъде някакъв своеобразен референдум за машините. Тоест, в зависимост от това
как хората ще гласуват и ще предпочитат да гласуват. Дали с хартия, дали с машина. Ще може да измериме в голяма степен дали това, което се случи в миналия петък, докъде е достигнало, до в каква степен хората се задълбочило недоверието в избирателния процес и по отношение на машините. Така че ще бъде много интересно, освен всички тези детайли, които чисто вече политическата отред бъде. Извън резултатите на избирателите. На за избирателната система и, разбира се, вечният въпрос, който трябва да почне по-сериозно да говори, и ниската избирателна активност. И точно с това да завършим, защото има вече директни заявки, не го крият политическите формации, че след изборите ще остават едно известно време като период да се направи анализ. Вероятно и ЦИК ще вземат отношение и ще направят анализи на грешки в протоколи и така нататък. И ще отворят изборното законодателство отново, за да правят промени. Нож с две остриета ли е това от една страна? По-скоро ми е риторичен въпрос, ми се струва. Но вие ще кажете. И ако трябва да се пипа, къде? Нож с две остриета, защото винаги, когато се отваря изборния кодекс, се прави поредната поразия от политическите партии, защото те не мислят експертно от гледна точка на това да се подобри изборния процес, а винаги от гледна точка на това, че нещо може да им донесе някаква полза. Е, видяхме на тези избори, че от цялата тази каша полза няма нито една партия, защото ерозира доверието в изборния процес и това го виждаме най-ясно в ниската избирателна активност. Така че трябва да се даде място и роля за дебат, но този дебат да се води от експерти, които наистина да видят къде са реалните проблеми и да предложат формула, която да се намери чисто технически, така че веднъж завинаги този въпрос да бъде решен. Защото отварянето всяка година преди избори на изборния кодекс, това само по себе си води до проблеми, това само по себе си ерозира доверието в изборния процес, защото изборното законодателство трябва да бъде устойчиво. Това е основно законодателство, защото то урежда начина, по който гласуваме. А това е в основата на демокрацията. Затова правилата не трябва да се променят често, трябва да бъдат зададени веднъж завинаги, за да могат и гражданите, и партиите спокойно да се готвят, когато отиват в изборна кампания. Може би и да го припознаят в някакъв момент. Абсолютно. Това непрекъснато бърникане, който е на власт, пипаме изборното законодателство и законодателство, със сигурност оказва допълнителен ефект за това хората да имат недоверие в изборния процес. Много ми се иска това изборно законодателство някакси да стане като конституция и да не може всеки да си го пипа, когато реши, да се изчисти много детайлно. Разбира се, това не означава, че някакви неща не трябва да бъдат коригирани, но в същото време не трябва те да бъдат всеки път писани на крак в последния момент, защото има избори след 2 месеца и това хем да задълбочава негативното усещане на хората, че някой нещо се опитва в своя полза да направи. Хем смятам, че това затруднява изобщо цялата избирателна система, плюс избирателите, разбира се, защото с някакви нови промени те просто трудно успяват да се ориентират. Така че този разговор тепърва ще продължава. Много сложен разговор със сигурност. И не мисля, че политическите партии много лесно ще се съгласят с това експертите да дирижират изборното законодателство и някакси да се лишат от усещането, че държат някакъв много важен инструмент, а това е много важен инструмент. Но и тези избори, както и изборите назад във времето, със сигурност поставиха много въпроси, върху които трябва да разсъждаваме. В тази честота на изборите и с тази намаляваща непрекъснато избирателна активност. Аз имам съмнение това, което вие казахте. Аз имам наистина усещането, че в един момент, примерно, опцията не подкрепям никого, ще бъде повече от кандидатите. И това... Тя си беше почти цяла парламентарна група беше, на предишните. Тя си беше цяла парламентарна група. Плюс това, че не само тази опция, плюс това, че хората все по-малко ще излезат да гласуват. И в един момент това ще постави под въпрос изобщо легитимността на изборите. Да. Това е много тежък казус, нали? Не може да не стигаме до там, въпреки че вече го виждаме по отношение на общинските съвети на места в страната. Благодаря ви много за този анализ. Времето ни приключи, но ще ви очакваме отново след неделния ден, след балотажа, за да видим каква е равносметката. И да, тогава предполагам, че всичко ще е на масата и ще можем да направим много по-дълбок разрез на политическата картина. От гледна точка на избирателните ни процеси, начин на вот и така нататък. Реклама,
уважаеми зрители, и очаквам професор Лиляна Вълчева, която е председател на синдикат Висше образование и наука. Защо? Защото КНСБ стягат протест в сектор образование с 223 милиона да се увеличи субсидията за издръжка на университетите. Подробностите след малко.